Здравейте хора, вие сте с Крис BBB и в днешното видео ще отворим новите Lava Bear пуканки. И хора, ето ги, самите пуканки изглеждат брутално. Сега ще ги... Няма да ги опитвам в това видео, защото не ми съдат. Да, нека ги отворим. Така. Плакон си ги поръчах. Ги отворим. Ето, хора. Винаги съм искал да ги опитам и ще ги опитам. Мисъл, искал съм да ги отворя самата кутия и после да ги ям. Така. О, не. Трябва да отворим. Уау. Само вижте. Вижте го. What? Хора, ето ги. Дойдох. Този е с кола. Другия е с шоколад. Топъл шоколад. Изглеждат уникално. Този е с горски плодове. И не последния. Предпоследния е синя и този. Понеже си ги поръчах по-рано, дойде с картичка, с автографи, самата кутийка, нали, която няма да я правя сега. И разбира се плакат. Плаката, само да го отворя. Плаката, който е уникален. Брутално е. Ето да ви го покажа по